Зад мълчанието. Какво ли? Ти ги харесва ли? Не ми се виждаш по-различен. Почнахме ли? Почнахме, да. Христос възкресе. Воистина възкресе. На всички, които гледат случайно, защото този прекрасен ден и великденски, аз се извинявам, че но спазвам обещанието си към тебе, че на Великден се налага да говорим и да занимаваме хората с различни теми, но ако има все пак някой, който ни гледа, най-честити празници, най-весели, да сме живи и здрави всички. Казах ти, че не ми се виждаш по-различен, но сигурно си станал по-мнителен. Не. И не съм мълчал. Аз всеки ден говоря по площадите на България. За тези 20 дена, всяка вечер съм говорил, като се започне от Кърджали, Смолян, Ямбол, Сливен, Кюстендил, Благоевград, Видин, Враца, Плевен, Стара Загора, Силистра, Добрич, Варна. Стига. Русе, Търново, Бургас и Разград, мисля. Това е друго говорене обаче. Пред хората. Пълни площади с хора, които всичко съм говорил. Питат ли те за подслушванията? Не, никой не ме е питал. Как се обясняваш това? Защото това никой не го интересува. На никой подслушванията нито пълнят джоба, нито променят начина на живот, само подменят темата. Защото хората, които излязоха на улицата, излязоха не заради политическа система, не заради партии, не заради подслушване, излязоха, защото беше висока цената на тока, ниски доходите. Виждате, от тогава нито има стачки, нито има митинги, нито са се променили цените, но никой не говори на тази тема. А тя ще излезе веднага след изборите отново. И вместо политическите партии да дебатират, да обясняват, да казват какво би направила, разбира се, в рамките на възможното и допустимото, той целият дебат се подмина. Но за да приключа тази тема и да не се въртим около нея, аз съм донесъл само едно нещо, което ще ми позволиш да го прочета, много кратичко, но как в правовите държави, в Съединените щати, в Европейския съюз се коментират подобни такива деяния, когато слушат. Държавният департамент на щатите, когато излязоха в Wikileaks секретни документи, дали си истински или не ги коментирам, но ето какво казва официалното американско правителство. Държавният департамент ще не коментира материали, включително и класифицирани документи, за които нерегламентирано е изтекла информация. Посочва в официална позиция до медиите, посолството на САЩ у нас. Всяко неоторизирано оповестяване на класифицирана информация от Wikileaks в случая има вредни последствия за живота на отделни хора. И накрая, то е дълго, 2 странички, осъдително е отделен индивид или организация да се опитва да печели популярност или икономическа изгода за сметка на хора, които са имали пълното основание да разчитат на конфиденциалност при споделяне на тази информация. Така се реагира и така трябваше да реагират политическите партии в България на подобна нерегламентирана информация. Защото какво се получи? Първо изтечеха 12 дела, 12 тома от следствието по Миро Найденов. Преди това изтекоха всички документи по галерия. Годините. Преди това доклада, който срещу Богомил Бонев беше ваден. Лияни, Антон Кутев, си спомняте, заплаши публично Корнелия Нинова, че ще извадят СРС-та и дали си спомни какво пише в СРС-та. Да си речете, и те са някъде в обращение. Това какво значи на практика? Вместо политическите партии занимават с политика, могат да обявят конкурс. Всеки, който донесе на флашка компромат срещу някой от политическите си опоненти, ще получи какви си пари. И борсата за тази информация става ужасна. Вие сте неудобен журналист, някой ще поръча срещу вас. Друг е неудобен неправителствена организация, ще поръча срещу тях. Ви помните ли, тук имам особено критика към неправителствените организации. Когато се говореше, и аз пак съжалявам, че на този свят ден, но няма как само да си говорим за религия и за църквата, колко е важна в тези дни.
Трябва да го споделим и това. Когато говориха, че няма свобода на медиите. И под сурдинка ни сочиха нас с пръст. Че има диктатура, говоря. Сега видяхте, че всички медии, в огромната си част, се обърнаха и точно тези, които бяха сочени, че едва ли не са наши медии, са най-злостни в атаките си срещу нас. Сега защо не говорят неправителствените организации? Защо? Ами аз питам. И аз те питам. Защото и те са били част от този голям сценарий срещу нас. Иначе нямам друго обяснение. Помните ли, когато госпожа Кунева говореше, че медийната група на Делян Пеевски я атакувала нея заради мен? А сега, когато изобщо не атакува само нас, тя защо не се произнася? Веднъж. Мога да продължа много нататък. Добре. И за което най-много ме ядосва. Защото се говореше за това, че правителството едва ли не влияе върху медиите. Оказва се всъщност, че собствениците им влияят върху медиите. И всичките собственици имат корпоративни интереси, които си защитават и влизат в една или друга схема, създадена политическа партия, за да защитава или не техни интереси. Когато това стане неугодно, а ГЕРБ стана неугоден като партия, защото то не беше контрабанда, нанасяне на удари, на отвличания, на магистрални грабежи, на какво ли не през годините. И изведнъж всички срещу нас. Защо? Но аз моля, заради чистотата на неправителствените организации, сега да си извинат и да кажат, да, ГЕРБ не е имал абсолютно никакъв контрол върху никакви медии. Защото това е самата истина. Очакваш да се извинят? Не. Елементарното достоинство на един човек изисква, когато сгреши, да го каже. Защото, вижте, има цели предавания през тези 4 години, защото аз твърдя, че по-голяма демокрация по време на нашето управление никога не е има. Вие помните, примерно на Слави Трифонов шоуто, във всички правителства, къде го сваляха, качваха. 4 години всяка вечер в най-гледаната телевизия срещу нас се говорят най-тежките обиди. Всяка вечер. Да вземем другото предаване на госпожа Пръмова, където е продуцент. Лице в лице. Тя е, как се казва, когато сте женени за двама братя, е търви, мисля, че. Е търва, да. Да. С госпожа Кунева и госпожа Пръмова са търви. И е нейно това предаване. И погледнете гостите там, кои са най-често. Андрей Ранчев, Кънто Стойчев въртат се непрекъснато. Единият от водещите е говорителя на НДСВ, си реч на това правителство, където е и госпожа Кунева била. И тройната коалиция. И ти беше, де? Аз бях главен секретар и експерт. Ако съм бил важен, ще ме направили министър. Да са ме направили еврокомисар, да са ме направили някакъв. Да са ме направили никакъв, а когато и да е Румен Петков, ми изгониха на улицата. Така че, аз си заложих живота. Нали, аз имах смъртни присъди от организираната престъпност и за първи път в писмо, официално, в официален документ, на чужда разузнавателна служба, е посочено и името и че се готви атентат срещу даден човек. Господин Борисов, това е факт. Спри за малко. Спирам, защото ми е насъбрало, добре. Защото всичките тези монополисти, които бяха концентрирали огромна медийна власт, искаха да ни изкарат, че ние сме тези. Кой им наля толкова с пари обаче? Европейски, но ги наляхте. Аз никога не съм се месил в тази дейност. Онзи разговор, който е в банка, са посочени неколцина имена. Аз не мога да коментирам никакъв разговор. Ти ясно да е. И не желая да коментирам никакъв разговор. Ти не го коментирай, но там се казва какви са... Ако ми зададете въпрос, дали аз знам за такова нещо, че има си министерствата си правят конкурси, явяват се телевизии, вестници, радиа, получават. И тогава въпрос е... И сигурно и нова телевизия е получил. На какво се дължи тази черна неблагодарност? На какво ли? Ние не правихме заменки с земи. И аз в този свят ден много съм огорчен и от Кънчо, и от Кънчо Стойчев и Андрей Райчев. Защото те идваха навсякъде при мен. Много пъти. За какво? И когато разбраха, че Тузлата в Балчик мога да я
Министерството на здравеопазването да даде само на концесия. Не може да ми я подари, така както са подарявани и заменяни горите в предишните години. Те се обърнаха срещу мен. Също направи Слави Трифонов. Градинката пред НДК, бившия общински съвет на София, му е дал. Той дойде при мен да поиска да строи там. Как да му дам като кмет да строи в парка? Същото беше и на сикаджиите в Южния парк. С главния архитект направихме паркове там и градинки. Софиянци искат това. Как да им разрешат да строят молове или да строят къщи? И затова ми пратиха и на мен и на него букет бели рози тогава. Кой? Анонимно. Но ние можем да се сещаме кои са. Но сме защитили интереса на софиянци, Южния парк е цял, градинката пред Японския е цяла. И те си позволяват 4 години да сипат лъжи по мой адрес. Защо? И да се погледнете ми да вземе една Велислава Дърева. Велислава Дърева спеше у моя кабинет като кмет и ме молеше, когато бяха сестрите в Либия. И аз не съжалявам, че съм го помогнал. Но тогава нямаше пари, тя искаше да прави един концерт, направихме един концерт защита пред НДК. Да. Аз лично се обаждах на певци, артисти, заради авторитета си. Те дойдоха, повтарям, не съжалявам, че съм го правил. И тези хора сигурно не съжаляват, че са пели за българските сестри, когато бяха тогава в Либия. Но Дърева стоеше до мене и по цял ден ми говореше колко съм велик, колко съм благороден, колко съм добър човек. И сега, като я чувам и се прекръствам и казвам, дано Господ гледа всичките тези хора, на които само добрини съм правил. Добре, ама все пак ти си човек на възраст, знаеш, че хората се променят. Може да си се променил. С кое съм ми обидил? С какво съм им на... Ти може да си се променил. С кое? Да знам, може да си станал. И тогава не съм дал да се строи и сега. Има закон, концесия, да го вземат, да си го направят. Не е ли прекалено дълга 4 годишна вражда за една градинка? Няма ли други мотиви, според? И какви да са другите? Няма други. Няма. Аз от тогава не съм го виждал. Така се разделихме и от тогава ме почна до ден днешен. Да. Аз друг конфликт нямам там. Отдеве спомена, че е имало борса за флашки. Ще има вече. Ще има. След като върху... Ето аз за това казах. Тези хора в развитите... А същата е позицията не само на Държавния департамент. Това и на Европа, това и на Русия включително. Ще има, казваш. Ще има, разбира се. Те първа. Да. Първо аз считам, че сега след празниците наши ни ударат в последните 3-4 дена още по-силно. С какво? Отде да знам. Те бяха в тоалет, да ти оставят да ти влязат в леглото. Къде? Какво очакваш? Те нямат скрупули. Нямат скрупули. И това е проблема, че добре, кажи, в една демократична държава трябваше да има рефлекс на политическите партии. Че това сега те ни гледат саира, слушат, смеят се, макар че абсолютно ми е безразлично в дома си кой какво ще мисли, как живее, но това ще им се случи рано или късно и на тях. Това заплаха ли е? Абсолютна заплаха. Защото тази заплаха ще... ти ли ги заплашваш? Или? Не, аз не. Аз искам да го напомня само на Станишев. Още първите дни, когато станах премиер, отговорни граждани донасяха най-секретните доклади на службите, изпращани до него. Оригинали. Ти казваше лоялни тогава. Няма значение. Сиреч, само искам да... Защото сигурно има дежурни в БСП ни гледат. Няма как тези доклади идват по много строг определен регламентиран ред. И се връщат по същия ред. Те идват при мене, или в случая при Станишев, да се запознае и да даде разпореждане. Само, че той вместо да ги даде, ги е дал на някой на ръка. Те са си изчели, той явно е забравил, и са ги задържали. Но те са много. Доклади. 9, мисля, че ако не бях. За което той носи 10 годишна отговорност да влезе в затвора. Защото няма ги доклади. Все още ли? Не, те ги донесоха и аз ги дадох. Те ми ги донесоха в кабинета. И аз, какво да ги правя? Слезох, дадох пресконференция, казах, ето ги, да дойдат да си ги вземат. На който са. Да. На който са. С една дума, тези хора му забиха още веднага ножа в гърба, който ги е хрантутил през тези. Там ли е още гърбът? Там ли е ножа още? В гърба ли е? Аз не знам, много ако важен един ден там ли е ножа? Прокуратурата намери време да се занимава с него, те докладите ги няма.
Той трябва нещо да обясни. Няма логика да каже, дадох ги, върнах ги, защото те ги няма. Но аз и тогава му казах на него, когато идваше още в Бояна. Това е много тежък прецедент. Това не трябва да се допуска. Тази борса не трябва да се отваря. Всеки човек става уязвим по този начин. Това е пагубно за демокрацията, защото в демократичните държави няма рефлекса на тоталитарната система, нали, неудобните или да бъдат преследвани или какво. Има нещо интересно. Ако Станишев е подслушван, не те питам от кого. Ако знаеш, кажи. Но къде са свидетелствата за това? Не, то е много странно. Упреците са, че вътрешният министър Цветанов, бившия вътрешен министър Цветанов е подслушвал, а излизат само СРС-та срещу нас, които видно ни свалят авторитет. Видно. Свалят ли го? Аз съм убеден, че има хора, които се влияят от това. Много малко, няма значение. Одеве каза, че никой не те пита. Не ме питат хората, които по площадите, защото това са хората, които ни харесват. Но има сигурно други, които седят вкъщи и казват, добре, защо, забравяйки, разбира се, че човек в дома си или когато се събира с приятели, първо казва, нека си легнат децата и тогава, примерно, си казват вицове или се смеят, или си говорят по по-различен начин. Навсякъде. Всеки се ядосва, напсува, казва нещо в къщи си, кара се с жена си. На всеки могат да му извадат от дома му неща, от които не само ще му падне авторитет, ами ще му стане неудобно, сигурно. Всеки човек. Без изключение. Ти така ли окачествяваш въпросния разговор? Аз не искам да коментирам разговор. Но аз дома си се срещам с стотици хора. Но това намекваш, че имаш притеснение от езика ли само? Или от нещо друго? Не, аз имам единствено притеснение от това, че някой си позволява да влиза в домовете на хората и да подслушва. Но казваш някой, господин Борисов, а то е ясно кой е. Жалко ще е, че... А отгоре на всичко го пазиш този човек. Не мога да разбера. Кой? Очевидно е, че един от двамата, почти е невероятно да е прокурора, вероятно е Найденов. Значи, аз повтарям. Ти казваш Отделно аз съм се срещал с много хора. В дома ми идват много хора. Аз съм бил главен секретар, бил съм кмет, бил съм премиер. Моля ти се сега, това е ланчния сняг. Тук става дума за конкретен разговор. Аз се интересувам от друго. Не питам случайно. Интересувам се от друго. Съзнателно ли го даваш добронамерен или се подвеждаш? Аз не се подвеждам лесно. А в случая си мислиш, че става дума за борса, а то може би става дума за конспирация. И тук искам да вметна един въпрос и моля те да го изслушаш. Въпросът е следния. Твоите политически опоненти, главно от БСП, много се радват, подскачат до небето и атакуват зверски Цветанов. Това е така. Сатанизираха го в момента. Дали не ти дори вършат... онзи ден в една телевизия пуснаха, че е блъснал бременна жена с колата. После се оказа, че въобще кола не е минавала оттам. Така, но... да продължа въпрос. Дали не ти вършат добра услуга по този начин? Ако се има предвид, че той е силният човек в партията, ти самия казваш, че партията е негова. Ти си служиш... В нашата партия, в ГЕРБ. Потвърждаваш ли пълната си подкрепа за него? Естествено. Искам да обясня защо. В нашата партия, в ГЕРБ, проблема с властта и управлението на партията не съществува. ГЕРБ е партия, която съм я създал аз. ГЕРБ е партия, която за радост през годините създаде своите организационни структури. Това изисква огромно време. И ако в момента другите политически партии са зле, защото те определено са зле, защото нямат организационна работа. Те нямат структури. Ако вземете листите на БСП, ще видите в Ловеч има един бутнал пиян, катастрофирал пиян. В Варна има хора с стотици хиляди левове в къщи, задържани в различна валута. В Плевен, ако им сметнат автопарка на хора, които не са работили в неговата листа, втория мисля, че беше в Плевен, е колко пенсиите на Плевенски окръг. И по морала може много да им се говори на тези хора. Но
Те нямат организационен ръководител. Аз винаги, когато бях в кметството, аз съм строител. Аз съм човек, който ежедневието ми минава. Искам да видя. Сега, като идвах към нова телевизия, минах покрай телевизионната кула и гледам тази стакада, булевардите и това, което сме направили, ми е драго. Това изисква много време. Това изисква много време. Ето и вашия собственик на телевизията го видях сега в коридора и ми каза, дано продължите да строите, защото си идвал от Бургас и дошъл за 3 часа. И викам, много хубаво. Благодаря. Благодаря, му казах. А той е френски гражданин. И в същото време вижда какво става във Франция. Но, да продължа. Партията тогава трябваше да бъде изграждана. Партийната работа е много тежка и много неблагодарна. Това всеки иска да стане депутат. Всеки иска да стане кмет, общински съвет. За Цветанов ли говореше сега? Да, за Цветанов говоря в момента. Да. С тези хора някой трябва да седи да ги слуша. Па те се карат, па се разправят, па си правят интриги, па винаги има недоволни. Цветанов е като кошчето за отпадъци. Душевни отпадъци на всеки един от тях. И аз съм му дал да се занимава с тази работа. Толкова. Разбрах. Той сега създава това да се създаде тези графици, организации и така нататък. Когато... Обаче твой бивши депутат... Нека сега да... Това е важен въпрос. Да, кажи. Най-много от днешното интервю се чака какво ще каза за Цветанов. Да, чака се. Нали така? И затова на всеки го искам да му дам дължимото. В ГЕРБ проблем за кой да е лидера и кой да управлява и кой взима решенията няма. Цветанов идва при мен, аз взимам туша, той ми казва за всеки един човек. Добре. Да, не, да, добре, не, драги да, Борисов, не. но тук въпрос е, продължаваш ли да твърдиш, че си твърдо зад него? Аз съм убеден, че рано или късно истината ще излезе наяве. Дали ще си послужат с лъжи свидетели, дали ще направят нещо срещу този човек. Аз съм убеден, защото съм го гледал в очичките преди дни, когато излезе това обвинение и съм му казал в очите, че ако това е вярно, си заминава. Аз съм го гледал и съм виждал очите му. На клетви вярваш? Вярвам, разбира се. Ако това, което той ми е казал, не е истина, веднага ще се раздела. Той сам ще си тръгне. Но нека да го докажат. Аз до този момент 1 месец. Между другото, правя една много голяма скоба. Защото когато се избираше главен прокурор, Висш съдебен съвет, магистратите, същите тези неправителствени организации, които между другото едни от тях са в партийни листи в момента, толкова са в кавички. Кои? Грозев мисля, че беше един. Да, той такива има много. Да, които бяха много дейни в Брюксел. Казваха, че едва ли не избора на главен прокурор е мой, на Висшия съдебен съвет, на който и да било. Сега всички партии викат браво на главния прокурор, браво на прокуратурата, браво на Висшия съдебен съвет. Какво ни предупреждаваш с това? А тогава какво ни казваха? Ти казваш не нещо сега. Ли? Искаш да кажеш, че нещата не са такива, каквито изглеждат ли? Не, точно обратното. Казвам, че тогава, когато всички се упражняваха на наш гръб, едва ли не, че кадруваме в съдебната система, се оказа всъщност, че сега сме направили прекрасен избор. Във всичките и части. Да. Всичките и части. Но сега не излизат тези неправителствени... Помните ли какви скандали имаше? Дали да е електронно гласуването, дали с талончета, дали в какво се занимаваха с дни наред медиите. А сега всички казват и Местан, и Станишев, браво на прокуратурата. А не казват браво на ГЕРБ, ако е било истина тогава. Обаче искам да вметна въпрос. И сега се връщам, само да довърша за Цветанов. Да. Само да ще има още за него. Защото е важно. Аз с това ще го изчерпам. Цветанов е мотор в партията. Ще изчерпиш темата Цветанов. Отговора си, но надявам се не е въпросите ми. Моля ти се. Така. Излагай се. Дай тогава всичките въпроси да отговоря наведнъж. Не, няма да отговаряш наведнъж. Довърши тази тема. Цветанов е мотор в партията. Така. И той си има своето място в партията. И партията си го обича и си го зачита, включително и аз. Да. Ако той като вътрешен министър е допуснал грешка, той няма да бъде повече вътрешен министър. Той ще си понесе своето наказание. Добре, тук има нещо точно, обаче. Ясно. Разбирам те, ясен си. Но той с цялата си душа ми обяснява как да не му вярва. Че това не е истина. Да. И между другото, този 1 месец аз чувам само обвинения и все още
търсене на доказателства. И чакам деня, в който ще го обвинат и ще кажат, послушвал е Кевор Геворгян, Плевен Лиев или който и да е, няма значение. Добре. Сега, много те моля. Въпрос на Вестник Прес. Твои приятели от Вестник Прес. В скандала с подслушването обявихте, господин Борисов, че заставате зад господин Цветанов и в същото време, че вярвате на прокуратурата. Да, и двете са абсолютно верни. И затова казвам, че след като това е най-правилното нещо, което направи прокуратурата. Проверка от А до Я, има ли виновни, понасят си своята отговорност. Втори въпрос обаче, доста любезен. Цветанов заяви, че всичко, което е правил, е било с ваше знание, съгласие и санкция. Всичко, което е свързано... Консултирал ли се с вас, когато е давал устни разпореждания за подслушване на определени лица? Никога. Никога. И той съм убеден, че устни разпореждания не е дал. Поне това ми е казал на мен. Нито едно СРС, нито една теза. Вижте, какво да подслушвам или да искам да ми подслушва, примерно Станишев. Той всеки ден е по медиите. Вече една година няма ден без Станишев по медиите. Какво ще каже? Какво повече ще науча? Той е всеки ден по медиите. Това, което ти казваш, то е летната, например. Ако го подслушваш, може да чуеш нещо. Не ми е интересно. На мен, и аз се надявам да свършиме с тези неща, защото действително деня е свят и да кажем няколко думи по това, какво ще правим след това. Защото каквото и да се случва през тези още 3-4 дни като гадория, ще дойде 12-ти, ще мине 12-ти и трябва да се мисли за хубаво е, управление. Че внасяш един такъв моралистичен момент, но има хора, които Иван Петров, бивш депутат твой, който смята, че има разпарт на ГЕРБ. Една част с теб, друга с Цветанов. Как гледаш на такива твърдения? Аз никъде не съм видял такова нещо. Никъде. И нямам никакво такова усещане. Аз 3 години Цветанов беше председател на ГЕРБ. Докато бях кмет. Цялата партия. Пари, платежни, всичко. Аз не фигурирах никъде. Когато казах от днеска искам аз да съм председател, защото вече позицията ми го позволява, единодушно Конгреса ме избра. Ами, добре. Онзи човек... Дай да си говориме тогава и малко. Какво ще прави Цветанов без мен? Ето ГЕРБ, аз напускам днеска, идва Цветанов, става шеф на ГЕРБ. И какво става? Нищо и половина. Какво става? Така? Той е силен, когато и аз съм силен. Аха. И той го знае и го съзнава. Искаш да кажеш, че той е една функция твоя. Той винаги ми е бил помощник. И до ден днешен, и дано моля Господа излезе прав и никога не се разочаровам от него, е бил перфектен помощник. Ами това признание на тримата бивши шефове на ДОТО, в Шумен на 1 май ти каза, че абсолютно подкрепяш Цветанов. А те твърдат, сега обаче, разбира се, аз ти поднасям една медийна интерпретация, защото съм до сега виждам, че медиите малко пристрастно четат съобщенията на прокуратурата. Много пристрастно. Много. Не съм чул от прокуратурата да каже, че има свидетелство или признание от шефовете на ДОТО. Но излезе в медиите такова нещо. Един много уважаван експерт, Бояджиев. Тодор Бояджиев. Генерала ли? Не. Много добре го каза. Просто това е мърлява работа. Никой не се оправил с шофьорите в България. Та имаше и приказка, нали, с Сталин. Ти имаш шофьорите на кетчерите ли? Да. Ще видите, че оттам ще излезе... Какво са правили? Но тече производство. В момента аз вярвам и на двете страни. И на разследващите органи. На Калин Георгиев вярваш ли? Вярвам, да. И аз му вярвам. Говорих с него. Вика, шефе, как може то не може да става? Обаче при няколко дни се опитаха да му отрежат главата. Като казаха, че той е говорил едно тук, в това студио, и друго в прокуратурата, което аз го изключвам. Но защо е това? Ето, ще ми позволи да кажа един арменски виц. Може да кажеш и еврейски дори. Не арменски. Добре. Киркор Гарабет. На гости. На другия ден Гарабет казва: Киркоре,
изчезна една сребърна лъжица. Да. Кажи го, много е хубаво. Много неприятно усещане остана у мен. Казал Киркоров, не съм аз, бе. След една седмица се виждат и пак Герберт му вика. Пак същото. Ей, Киркоре, намерихме сребърната лъжица. Той вика, ей, радвам се, че вече не сме заподозряни и така, пак сме приятели. Но неприятното усещане остана. Тоест, искаш да кажеш, че неприятното усещане ще остане. Това неприятно усещане ще остане. Каква ще е цената му на 12? Те не случайно го правят сега преди изборите. Те всячески се стараят да не стане някакво управление. Да стоят служебни правителства, да стоят програмни правителства. Защо? Защото тогава е най-мътната вода, най-лесно стават далаверите, няма политическа отговорност. Как ще направят? Ето, примерно, твоя приятел, господин Костов, и Лютви Местан, и Станишев, да речеме, правят програмен кабинет. Както иска господин Костов. Както иска обаче господин Плевнелиев, да не забравяме. Как се отнасяш към тази идея на Плевнелиев? Плевнелиев иска изправо, като президент, да има правителство. Защото не е работа на президента да носи и отговорност за служебното правителство. Нищо друго ли не виждаш за идеята му? Аз не съм мнителен човек. Виж, Цветанов, това му е лошо качество. Цветанов е мнителен. Той го подозира, така ли? Той подозира всички. Да не би да е по-прав Цветанов. Не знам. Във времето много пъти излиза прав, но има случаи, в които и греши. Чакай сега, доверието ти в Плевнелиев същото ли е както преди? Президент на всички българи, нямам работа да коментирам президента. Радвам се, че служебното правителство в основните неща, които правиме и трябваше да направи за тези 2 месеца, да дострои Дунав мост 2, магистралите да не ги обърка, тези големите инфраструктурни проекти го прави. Това ми е предостатъчно да го коментирам него. Така че неприятното усещане ще остане. Вие помните ли колко и защо дадох пример за това предаване лице в лице? Защото, когато излезе за Буда, да. Помните ли? Какво да помня? Как 10 дни, всеки ден, и там едни и същи. Кънчо Стойчев, Андрей Райчев, Атанас, Татяна Дончева, един е такъв кръг, всеки ден се обясняват дали имало Буда, дали нямало. Ако е имало, защо? По каква причина? С кой? Как? 10 дни. Накрая щеха да излизат какви ли не дела. И нищо. Неприятното усещане остана. Затова не затова не е борса, а конспирация. И аз се очудвам, че хора като вас с Цветанов в домата, дето неприятни усещания. Имате претенция, че сте опитни ченгета, не разбирате, че става дума за една добре обмислена и направена конспирация. Защо ви хванаха по бели гащи? Това е въпрос. Защото никога не съм искал държавата да изглежда така. А ако се бях пазил от това, щях да стана част от това. Това е самата истина. Ако ние бяхме подготвили службите... Какво каза? Ако се пазиш от това, ще станеш част от това. Да. Как се пазиш от това? Ставаш част от това. Разбира се. Това ли казваш? Да. Никога ли си нямал интерес към такова нещо? Никога, защото в момента, в който проявиш интерес, и това Господ ми е свидетел, изключвам време, когато съм бил главен секретар, защото тогава професионалните и службите непрекъснато дебнат престъпността. Говоря от времето на кмет и на премиер. Никога. Към политически опоненти? Никога. Никога. Сега, след като се случи това... И сега не би го правил. И затова им се чуда на акъла. Защо се подведоха? Аз пак няма да го направя. Но тези хора, аз затова на Станишев най-приятелски на този свят ден му казвам, този, който му забига ножа в гърба тогава с доклада, защото ако имаше прокурор на място тогава, отиваше 10 години затвор. Защото документите ги няма. Каквото и да обяснява, няма ги. Факта е на лице. Аз питах ли те? Питах те, ама да видя отговора. Ножа в гърба ли? Още там ли стои? Аз мисля, че го държат и него. Поне за мен, каквото има сега до 12 всичко ще изтича. А след не? И... Но ти нямаш лошо отношение към Станишев, подозирам. Независимо, че той казва следното. Разликата между тебе и Цветанов е 3 години затвор. Аз с него 7. И би трябвало за неговото престъпление 10 години затвор. Че му няма документите. Значи трябва да каже 3, 5, 10. Да.
И това е безумието на неговата политика. Защото коя авиокомпания се рекламира, примерно Малев да вземе, и да се рекламира Малев е по-добра от Балкан, защото нейните самолети падат по-малко. Може ли? Не може. Или Луфтханза да каже, ние сме по-добри от British Airways, защото са паднали само 5 наши самолета и загинали само 1000 хора. Това ли му е начинът да рекламира партията? И нас. Това е партия на 100 години. Те са убивали хора, лагери, причинявали са национални катастрофи. Какво ли не са правили в тази история тази партия? И той тръгва за 3 години и половина да ни търси отговорност. Погледни си първо твоята партия. Добре. Абсолютно си прав, обаче има доста нахалници в ГЕРБ. Този Емил Димитров, например. Неговата атака на какво се дължи? Трябва да си ясен. Аз съм много ясен. Ти говориш по площадите, но не си говорил 50 дни по медиите. Да, защото... Няма нужда защо. Медиите никога не са... никога не съм искал нещо. Ами ги приписаха. В план на този сценарий. Защото позволяваше те да искат от тебе. Този вървеше сценарий през целите те. Позволяваше те да искат от тебе. Винаги съм считал, че достъпа до информации да могат да, като си на даден държавен пост, си длъжен да отговаряш. Добре, кажи ми за това. И аз отговарях на всички. Сега обаче съм никакъв. Сега съм си гражданин. Мога да си говоря. Кажи ми за Емил Димитров. След като не е в нашите листи и не е в партията, той има право да прави каквото си иска. Така ли? Абсолютно. Ако е в нашите редици, тогава да. Но той знаеше, че няма да бъде в партията, реши да прави свой проект. Аз съм го... Всеки, който ме е попитал, мога ли да се занимавам с нещо, съм казал, занимавай се. Той ти е безразличен. Вече. Всеки, който не е в партията, ми е безразличен. Само, че докато ти е безразличен, той казва следното и аз го цитирам. Според Емил Димитров в МВР има структури за мокри поръчки. Това е демокрацията. Всеки може да каже каквото си иска, за което може да бъде даден на съд и ако се докаже, че няма, да бъде осъден и да плати. Всеки. Това е демокрация. Исках да кажа по друг начин. Дали атаката не идва от реваншисти? Сигурно има реваншизъм. Дали атаката не идва от твоите хора? Защото ти говориш за Станишев, за ножа в гърба му и прочее, но атаката към този момент идва от твои хора. Например, господин Найденов беше ли съгласувал с тебе появяването си? Не. Не. Въпреки това ти го защити. Аз се опитвам винаги да говоря само проверени неща. Когато не знам как е направен евентуален запис. Как евентуален? Аз не съм сигурен, че е направен. Какво казваш? Съм сигурен, че е направен. Кажи на един лаик като мене, как така не е направен? Може да е компилиран. Може от различни разговори, защото хора са идвали. Аз знам колко време къщата ми е била закичена с такива микрофони. Дома ми, на обикновен гражданин. Ако бях премиер или еди какво си... Господин генерал, сега съм обикновен гражданин. Господин генерал, замисли се, ама не сега. Има нещо много странно в хронологията. Найденов излиза по телевизията и казва, че Цветанов подслушва всички министри. И едва след това излиза разговора, записа от къщата ти, за който се подозира, че е на Найденов. Целта е да ни изкарат всички маскари. Аз не желая да коментирам нещо, което по никакъв начин няма да коментирам. Добре, но не може да... И давам за последен път пример. Не го чети пак. Нерегламентирано. Не се коментира. Но трябва да коментираш ролята на НСО, Националната служба за охрана. Атентатът срещу Доган, а сега ти си записан. Това е пак един атентат. Не искаш да... Ми кажи нещо, трябва да кажеш нещо. Къде гледат тези хора? За радост, аз имам много приятели, много хора, които за всичките си проблеми, какви ли не, включително и гадатели, врачки, сега идват да там въртат се около къщата. На всеки излиза му казват, добър ден, не ме интересува, моля ви.
По-специално внимание на гадателките обръщаш? Не, никакво. Не искам. Ти разбра ли каква астрологическа прогноза ти направи тук Апостолов? Не. Един мой стар Аз не гледам телевизия и не слушам радиа и не чета вестници. Това беше отдавна, когато и ти се все чувствам още... много спокоен се. Ти по-отдавна, когато ти все още гледаше, и той каза, че след изборите ти ще имаш съвършено друга кариера, свързана с голям бизнес и ще бъдеш с една дума нещо като Шрьодер. Бившия канцлер и така нататък, свързан с руски проект. Не ги четеш. Добре. За НСО не искаш да говориш, но отдеве ти подметна за един документ на Националната разузнавателна служба. Значи, аз исках да кажа за НСО. Да. Аз не мога, като дойде някой в нас, да му кажа събуй се по бели гащи, да те преджобат, защото това е унизително, неправилно и ненужно. И всеки, който се възползва от по този начин, тези методи, не случайно хората са казали, този, който нож вади, от нож умира. Рано или късно на тях ще им се случат същите неща и ще видят колко е позорно, колко е неприятно. Няма кой да им ги направи. Ако съда по липсата на интерес в тебе към тези действия, няма кой да им ги направи. Винаги ще се явят. Това ще стане пазар. Вътрешно партийни управленки. По-голям от този. Разбира се, ще се дават много пари. Сега. Електрониката напредна. Виждате какви хакери има. Това през телевизора ще почнат да те послужват. Това... Добре. Ще видиш какво ще стане с времето. Е подметна за един документ от Националната разузнавателна служба и аз нещо те прекъснах и сега трябва да кажеш. Това също остане едно бяло петно за историята. Ти твърдиш, че има поръчка за атентат срещу тебе. Хора от разузнаването и включително и шефа, който аз търсих няколко пъти, съжалявам, ама да беше се обадил или да беше дигнал телефона, каза, че това е неофициален документ. Един друг пък шеф на комисията за агенцията за класифицирана информация каза, че това било лист хартия. А твоя коментар какъв е? Лист хартия, официално дошъл от разузнавателна централа. Така казва господина. До нашата разузнавателна централа. Казва, че е лист хартия, представи си. Която точно и ясно е казано. Ще се готви атентат. Лицата за подозрените. А единственият начин да се докаже дали е вярно или не, ако му убият. Единственият начин. А защо го скриха това всичко? Само първия абзац от писмото на времето е даден на НСО. И са запознати няколко човека. Другото? И по смисъла на закона не е хубаво да се язва това, както виждате, нито говоря за коя е централата, всеки може да си мисли каквото си иска, никаква подробност от документа, за да не кажат, че съм издал класифицирана информация, но все пак става въпрос за моя живот. И когато става за моя живот, нека бъдат по-снисходителни в това и прокуратура. След като е говорено от всякъде, дори прокуратурата си позволи едно малко високомерно отношение. Каза, че не е достатъчно сериозен този документ. Дали е сериозен или не, зависи от... Но ти си го виждал с очите си. Аз съм го виждал с очите си. Това е втората част. 3-4 седмици преди да дам оставка. Това е втората част. Той е на един лист от два абзаца. Цитират само първия. Втория не. И така ще си останат нещата. И така си останаха. Празен лист. Се приключи. Освен най-много да ми повдигнат на мен обвинение за това, че искат да му убиват. И това може да се случи. Кажи ми, какво ще стане на 12 май, господин Борисов? Готвиш ли се да управляваш? Питам те, защото във Варна каза, че БСП не се готви да управлява. Защо? Защото идват най-тежките години за Европа. Те не са преминали. Вие видяхте преди няколко дни Европейската комисия даде с 0,5% понижение на ръста. Понижение, не ръст. Понижение. Това означава, че от 0,5 става 0. Тоест, убеден се, че те не искат да управляват. Всеки, който вземе властта и управлява следващите 6 месеца, година, ще е политически труд. Всеки. Освен теб. И за това, който... Освен теб. Аз го правих 4 години. И си готов с малцинство в най-голямата криза. Ето вижте, аз само давам няколко примера, трябва да ги дадем на хората и от друга страна пък е хубаво, че медиите показват новини. И какво се случва в света? Една Франция, която беше пример за Станишев. 3,5 милиона безработни. 27% безработица. Да.
Виждате, ония ден в Португалия 30 000 души съкратени наведнъж. В Кипър просто я съсипаха държавата. Съсипаха. Гърция 27% безработица. Испания над 60% младежка безработица. Да уважим един въпрос. Разбирате ли какво ще стане в България в следващите месеци? Но ти си готов да управляваш, а ако нямаш тази възможност, какво ще направиш? Демокрацията е казало ясно и точно. Ако нямаш възможност сам да направиш кабинет? Когато дадох оставка, аз казах, хората са ни дали тази власт, ето вие обратно. Демокрацията е измислила политическите партии. Не се ли обиди тогава? Обидих се, защото положих огромни усилия в тези 4 години. И им оставих финансова стабилна държава. Въпрос на честолюбие. Да, защо? Какво е лошо? Не казвам, че е лошо. Но в онзи момент изглеждаше... Да си горделив е порок, а да си пазиш честа и достоинството, не е. В онзи момент излезе, че е хубав тактически ход и такъв си е, за разлика от Пампалата. Оставаха 2 месеца до изборите. Имаше ли смисъл да дразниме тези, които виждаха в нас проблем? Изглежда малко нарцистично. Обидели са те и ти се оттеглиш. В край на кращата ние не сме нито монарси, нито крале или царе пожизнено да управляваме. Да, ти за 4 години властта не се справяш и се връща. Въпросът на агенция Блиц е следния. Очертава се пред следващите няколко години финансовата криза да бъде още по-тежка за членовете на Европейския съюз. Какъв път ще избере България след ерата Дянков? Дянков направи много грешки, но има една огромна заслуга и разбира се и партия ГЕРБ за това, че в момента държиме показатели равни с Швеция и Германия. Това е огромен плюс на фона на това, което се случи в Португалия, Кипър, Гърция. По същия начин. Всеки, който тръгне в обратна посока, ще е пагубен за България. След година и половина, горе-долу толкова са изчисленията, ако се тръгне по друг път, вече държавата ще полети непоправимо надолу. Така както Гърция, Кипър и много. Сега защитаваш в някаква степен Дянков, но... В финансовата му дисциплина, категорично и ясно. Но в Благоевград каза, че бил арогантен с майките. Да, точно така. Беше арогантен. И вместо да даде... Да, ние правилно постъпихме. Дадохме 30 милиона за детски градини. И сега видях в Пловдив 2 прекрасни се правят. Добре, защо закъсня с освобождаването му? Имаше ли натиск отвън? За него специално. Дянко се справяше прекрасно навън. Имаше ли натиск да го запазиш? Вижте, да го запазиш? Не. Но аз мисля, че само той можеше да устиска на толкова много искания за пари. От всички. И мисля, че в това си трябва да му се даде положително. Но ние бяхме горделиви. Това е порок, преди малко исках да го кажа. Бяха много силни. Печелехме всичко. И малкият човек, някъде където се опитвах навсякъде да огрея, но администрацията като такава не беше достатъчно загрижена. Сега това са част от грешките, които сега си признаваш. И това е дори какво 30-35 милиона бяха за майчинските. На фона на милиардите, които дадохме за здравеопазване, за образование, за какво ли не повече. Как гледаш на идеята на БСП за втори ЦИК? А отгоре на всичко не те искат в него. Ти ще направиш ли паралелно броене? Значи, тактиката на другите партии, защото те не могат да отминат парадокса, според мен, че за първи път в историята, след 4 години управление, една партия продължава да е първа политическа сила. И те затова 30 дена само бият по нашия авторитет с всякакви компромати, ако може да ни свалят малко. Но факт е, че ние излязохме от изборите по-силни, излязохме от управлението и влязохме в изборите по-силни от тях. Всички социологически агенции го дават. Тяхната цел сега е да оспорят изборите. Каквито и да са резултатите, ако ГЕРБ е първи, Станишев какво ще прави в партията? Пореден път е загубил. Няма какво да прави. Трябва да оспори изборите и честността им. Това е устроила всички партии, защото ще имат слаби резултати. Какъв аргумент? Какво оръжие имаш срещу това? Аз се разчитам от това, което чух за тази австрийска компания. И аз не случайно исках. И ние искаме да има паралелно преброяване, да се включим и ние. Само, че те не ни искаха и аз в първи момент бях смутен, но
направихме проучване, оказа се, че тази е сериозна компания с добра. Има, разбира се. Да. Разбира се, нека да се направи. Имаше някакви сведения как върви? Аз до сега съм се явявал винаги на избори при цикове, рикове, организирани от Станишев и Доган, но никога не съм искал паралелно преброяване. Имаше наблюдение, има ли купуване и продаване на гласове? Те няколко души задържаха тези дни и ако бъдат медиите по-настойчиви, ще разберат и за кои партии са. Не са ли? Не са. Не им изнася. Ако беше за ГЕРБ, ще излезат веднага. А за кои партии става дума? За тези, които притежават медиите. Кои са тебе? Кажи ми и аз да науча нещо. БСП, ДПС. Да. Те са хората, които притежават медиите 20 години. Между другото, има една голяма промяна в стилистиката, в стила на разговорите. Станишев казва, че ГЕРБ бил империята на злото. А пък на едно място пишеха, че ти си Сталин, на Цветанов Берия. Как гледаш на такива работи? Това момче, когато е расло в градините на Евксиноград, а ние сме яли филии по улиците и сме работили, сигурно само такива филми е гледал там. Сталинистки, комунистически. Ти се обиди. Последен въпрос. Разбира се, че се обида. Това ли е езика на един лидер? Това е положението. Ама България ще има и след 12. Гледай сега, съсредоточи се, моля ти се. Въпрос на вестник всеки ден. Знаете ли, че народната мъдрост гласи, че часовник не се подарява, защото хората се разделят? Подарихте такъв на Цветан Цветанов за победата на изборите. 2 пъти му подарявам часовник. Дойде ли времето за раздела и вече е късно? 2 пъти му подарявам. Не вярваш на такива неща? Трябва да дадеш стотинка. А даде ли? Да. Ясна работа. Аз не обичам да нося часовници, защото ме будат китките от каратето. Затова ми е приятно някой да носи. Последни един-два въпроса. След всичко това, което се случва, което ти говориш, което говорят за тебе, Симеоновград каза, че не си искал да си политик, че животът ти е изтикал. Какво мислиш за политиката? В един свят ден чисто и честно. Действително, мръсно място ли е? Ако превръщат я в мръсно място. Иначе, ако помагаш на хората, какво лошо има? На хората в село Бисер сме помагали, в Перник, на колко места. Днеска сутринта гледах, като останах телевизия Европа бяха пуснали момчетата. Пак значи гледаш все пак. Каквото отидох да си взема кафето. Да. От барбекюто и гледах по телевизия Европа, че в село Църква репортаж няма църква. И даваха един кметски наместник, който обяснява, че за 12 000 може да се направи, или 19 000, извинявам се, може да се направи църква. Даваха едни женици, които казват, ние ходиме до Оброчище 4 км или колко до църква. На момента се разпоредих днеска да им преведат под партията 19 000 лева и да си направят в църква. Ако не си беше дал оставката, щеше ли да има компроматна война? Щеше още по-тежко. И във всички посоки. И във всички посоки. И рано или късно всичко ще излезе наяве. Ти си казал много пъти, че искаш прошка само от Бог и от народа. За какво? За едно нещо ми кажи. Сега, днеска, на Великден. Че бяхме горделиви. Това, че бяхме горделиви. Това, че толкова народа ни даде сили, че аз не съм, но много от министрите ми бяха. Аз не съм върнал човек. Навсякъде съм се опитал лично да отида. Добре, разбрах. Благодаря. Успехите ни опияняваха и много им се радвахме, защото те са видими. Но най-хубавият слоган за тези избори какъв е? Е на БСП. Да върнем България на хората. Те я национализираха, те обраха пенсионните фондове, те да обраха на хората имотите и фабриките, те забраха парите 90-та година. И вашия си го бил. Имаме воля, само не е ясно за какво. Имаме воля да търпиме още в тази криза да работиме. В противен случай България ще катастрофира тежко след година и половина. И аз само това искам да кажа на българите. Каквото и да е правителство, но да има отговорен премиер. Ако ще е БСП и ДПС, да си стане Станишев премиер, да си носи отговорност. Орешарски не ти ли харесва? Той трябва да пита Станишев. Трябва да пита парламентарната група. Разбрах. Как ще я управляват? Разбрах. Единия иска Беляне, другия не иска. Единия иска да се дигат данъците. Станишев, Орешарски не иска. Това е супер за тебе. Последно. Нямаме България една шепа
хора на една длан, както каза Джагаров. Като я мачкаме и я разцепваме и я рушиме. Аз искам да градиме. Добре, и разбрах. Искам да им помогна и като опозиция мога да помагам да градя. Ти обаче искаш да те прекъснат. За това да приключваме. Благодаря ти. И аз благодаря.